Не сме дошли тук да се биете. Това е за добре дошли. Добре дошли. Искате ли да минем отстрани да не дразним кучето? От кога на кога бе? О, штрит ти спрей се ета тази кога това бе? Динино спрей ще се повъди. Ти имах лекъв главата бе. Молодец на тег бе. От кога на кога бе? Молодец на тег бе. Но отек на тег, бе! Бе, мани ми са! Успокойте си и ме чуйте! Масен! Аз съм първо със Бе, мани ми са от... Ма кой те научи да върпиш тия работи, бе? Кой те научи? Кой те научи? Бе, мани ми са от... Ма ти знаеш какви книги имам у дома? Книга на бизнесмена имам, аз не съм глупава. Идете, отхожда ли ви да пускате газове? Книги имам у дома, книга на бизнесмена имам, аз не съм глупава. Аз съм първо след с презерватив. Извинете, подхожда ли ви да пускате газове?